Мъжкият национален отбор по волейбол на България играе тази вечер от 21 часа в Гданск срещу Германия на четвъртфиналите на Европейското първенство. Това стана възможно, след като снощи българите сринаха големите надежди на домакините от Полша и ги победиха с 3-2 гейма. Срещата започна лошо за нашите, които дадоха първите две части на поляците. След това обаче настъпи пълен обрат, стигна се до тайбрек и България ликуваше. За пореден път възпитаниците на селекционера Камило Плачи показаха големия си потенциал, а Цветан Соколов завърши с уникалните 31 точки. На полуфиналите на турнира на 28 септември, събота, в Копенхаген, победителят от мача България-Германия ще играе срещу спечелилия двубоя Финландия – Италия. На 4 и 5 октомври за 44-ти път Шумен ще бъде домакин на Рали Стари столици. Освен последен кръг от националния шампионат, той е и кръг от Балканското първенство на Рали. Директорът на състезанието Савко Панайотов е убеден, че ще има много емоции за многобройните любители на този спорт. Организаторите вече са на последната права и вярват, че отново ще защитят авторитета на нашия град като център на автомобилния спорт. По-различно е с това, че то ще бъде кръг от Балканския шампионат, което означава веднага, че организацията вече е на друго ниво, т.е. едно стъпало по-нагоре, тъй като ще посрещаме и гости, имам представители на Балканските федерации, а някои от самите председатели на Балканските федерации също може би ще присъстват тук и това ни задължава да бъдем на по-високо ниво като организация. Ще има промени и по отношение на трасето? Да. Едно модерно нещо, което ще влизате първа, да се правят компактни ралита с цел икономия на средства, икономия на ресурс и компактност на ралитата, което означава и повече атракция за зрителите, тъй като един етап ще бъде пробягван няколко пъти, а зрителите ще се останат на място и ще имат възможност да наблюдават много повече състезания, отколкото. Кой е новият етап? За първи път, аз поне откакто помня, има етап 19 км, ще има и нощно каране. Това е етапа паметника, който е бяган до сега като два етапа. Единият, който е новоселски етап, традиционният с финал пивовара или обратно, а другия е самия етап паметника, който се е пробягвал от посока Владайско въстание към паметника. Сега тези два етапа са събрани, като в средата има една дълга права, която ще я компенсираме с естествени шикани. Аз мисля, че там ще се създаде една много добра атракция за хората да гледат, тъй като ще бъде интересно. А самата отсечка като конфигурация, мисля, че има достатъчно техника, достатъчно качване, достатъчно спущане. Има бързи отсечки, има шикани, има и всичко това, което е необходимо за един скоростен етап, тъй като и настилката е добра. Нощното каране, то е в първия ден в петък? Изключително трудно се организира нощен етап, тъй като той е свързан с сигурността. И нас не затруднява това, че примерно стюардите или радистите, които следят за автомобилите, за поредността на преминаването на автомобилите, в тъмното не се виждат номерата на автомобилите и ще срещнем така известно затруднение, тъй като отдавна не сме правили този тип състезания, но ние, както се казва, имахме смелостта да бъдем пионери и да направим първия нощен, изцяло нощен скоростен етап в Шумен. И аз мисля, че всички се радват на това и даже и състезателите, тъй като ще имат възможност да карат нощно време.